Артем. Тука, значи, беше 14-та, заминавам края на май месец, на 23-ти или 4-ти май тръгам от тука за Испания с майка си, като ние я оставам и майка и да живее с децата, да е по-спокойна. Тука? Тука, в града. Емек иска да седи при майка си, да е по-спокойна, майка е надъхана, аз ще гарантирам, никога няма да си разби в семейството, вари, и аз си казвам. Ей, аз там работа не съм оставил с ръка, език не знам, викам, не знам как ще се справя като ти. Вари, може да ти я късметат там, той но и човек от тук големи приказки. Застана майка и срещу мен си би гърдите, аз си казах, ей да не станете, викам да запръсна, викам семейството, викам. Тук викам малко или много се ода на работа, изкарвам си и на порче приятел. Тогава ние не сме с пари. Ние имаме пари, обаче пак и ни градувам. Имаш къде живееш тук? Да ти кажа, мой собствен дом нямам, обаче нили бях на квартира, позволявах си нили да пращам квартирата, доволни бяхме ние с храна, с обликото на децата, обувки за образование, всичко се грижи, стига на ни пари. И тя вали, вали, заминавам бе, отидох на Испания. Човек още с отиването, аз станах пишман, що съм заминал. То в един хотел наистина разкошен живот, обаче аз се съпритеснявам за семейството си, мисля семейството си. Те. Няма работа, където и да валиш да потропаш, нямаш ли документи испански, никой ни те взима на работа. Няма, те това вот като социален там. Абе няма социален, бе. Ти си нищо. Никой, ти си никой. С 300 зога да направя адресна регистрация. Съжали има един мой човек. Да, първата работа е адресната регистрация. Един мой човек ма съжалява, ми прави адресна регистрация. Един друг път ми поема разходите да идим да ми изкара испански документи. Отидох ми в Мурсия, изкара ми документ, дадих ми заявление и всичко. На втория ден отидох ми, за късмет ми дават, това е на 1001 път дет се случва. Да ти дадат бягата карта с право на работа. И той ми вика, ти вика, трябва чекс, виж, вика, много яко, вика на първо за брата, викам, що? На късмет. И ми вика, ето ти вика документ. Тук на отворите свободни, утре са открити към 12 секунди. Да. Той че съм ти на гости и пасна това бе. Заповядай. Значи, аз утре 12 часа ще съм тук. Не бях, що? А значи, ще дам от тези, ще му кажа шефът до 10 по 11, ще му кажа, че отидам на болните, ще го излъжа. Но може да отидам и сежната ми каза, пратени са пърти, обаче ще много вече. Ама ще взема малко, какво да се напием, 2-3 лева. А пък какво се за други трябва? Сви, пандикията. Е, аз като и горе не показвам ли? Аз съм тук едно. Добре, го сме това с перука. По-полно. Мешо не е Русия. Той го кара с това се чукам, ще ти спрък кости е назад. Дадоха ми белия лист с испанско егене, всичко ги долу и с право на работа. А това беше едно от най-красивите неща, защото моих да се запиша и за социално слаби, да вземам социална помощ. Отидох, подавах си документи, намерих работа и тамам вече намерих и за нея работа, да дойде всичко, да се оправим квартири. Тя бяга за Германия с един кумшия на майка си. Кото бе? С Мерен. Ох, майка. Мерен, муко заминава на Германия и става проститутка, момче. Изкарва ни нормални пари, обаче хората по цяла нощ я е бът нея. Да я плащат на нея, денем пък я е бът те, тя пък плаща на тях, тя диги с тях. О, майка. И какво се е получило? Стана да проститутка, момче, да скъсърта да е отебан на нея и останал само с тръмът и зърх за децата, защото един ден в едната вред тия цигани мислиш, защото няма да кажа, ей, аз съм бал майка ти, иде много да знаеш. Примерно, или пък майка ти, дето ми духара, примерно, и ми бращаш, да ми смучи уят. И де знаеш, ако някой ще че ти си от мен, ай върш да оправи.
И останало само стремът сега втория път, като заминага, я разсипваха от избани момче за по 20 евро път. Няма 50, няма 100 евро. Не ги ми каза Олга. Използваха я, напълниха и гушите, хората си устроиха животата, пък я пак при майка си. Поне една къща да беше купила за децата, да каже, ей Олга, постигна да си нещо. Да си да си да, да, да. Си постигна да една къща. Добре, в лево. Тези деца не са в лево. Здравейте. Повега, я се отгъпни от къч, ще отключиш на камера. Няма ни пречи. Напеса, че някой те вика. Кой не бог се пити? Виж колко са красиви. Много, много. Обаче на дупито му пише по кого го нареждани 25 календара. Ти си ти са. И дошло те за двор. 25 години. А, да, бе, да. Фотонта. Абе, Атланта тако е пати добре, да не е някой друг. Окей, Гена, гледам, благодарим. Това е живота едно към едно. Стана да е, знаеш какво? Само дето се е разчуга и я стана да с земята. Само стръмът и остана на нея. Нищо друго. Има там малко сгато. Това, ако е въпросът за сгато, ясно. Малко в дясно. Малко в дясно, на оре. Гледай, дясно, дясно. Абе нещо за децата трябва. Дясно. Не, ето го, ето го. Снимай, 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 човек. Ясно ти говоря. Добре. Пу-пу-пу-пу. Кириги. Айде, иди, ти да видиш. Коля, казвам, гледай, че като отвора. Само едно мога да кажа. Чао да ми пусим, чуй. Ми моме ми, то ти се види подката направо. А, ти да видиш. Ти чао да оживеш. Не си към Йогом. Ма ти на Еракли толкова голи жени, че не ми правиш впечатление. Е така. Живи и здрави децата. Един ден да преодолеят стрема, който ги очаква от майка. Да, това дето е оставила. Са живи и здрави. Всичко най-хубаво. Всичко най-хубаво. Живо здраво. Чао.